Здравейте, аз съм Мади. Аз съм Грейс. Ние сме от училището по актьорско майсторство в Гилфорд. Много е горещо, а кожата ми не е свикнала и ми трябва фактор 50. Крем. Харесва ми работата и групата в пиесата. Учим много от българските актьори, които подхождат към работата напълно различно от нас, с повече отвореност, и това е много добре. Първата седмица се учихме взаимно. Ние ги научихме на техниката на лабан и на малко пеене. Чудесно е да се учим един от друг. Това много помогна на ансамбъла. Мисля, че тук има много по-малко напрежение и всички работят по-добре заедно. И това помага много. Няма безпокойство и просто си вършиш работата. Почти не коментираш работата, която си свършил, а като група, ако някой коментира, се съгласяваш или отричаш. Дори понякога да не можем да се разберем заради езика, когато сме на сцената и сме ансамбъл, нямаме никакви затруднения. И това е много интересен начин да се сработиш с група хора, с които никога не си разговарял както трябва. И в следващия момент всички пеете една и съща песен и е толкова мощно. Труден въпрос. Преди предпочитах модерни и алтернативни постановки, но този процес много ми харесва и харесвам също така Шекспир. Но мисля, че в това представление имаме и двете, защото има много физически театър и абстрактни модерни неща в рамките на класическа пиеса. И мисля, че това съчетание ми е любимото. Мисля, че предпочитам модерен театър, но зависи от пиесата. Бурята е толкова магическа, прекрасна да се играе. Една от любимите ми. Ние сме два от общо 10 хора, които играят Ариел. Работата е групова и включва много движение и пеене. Много е магично и духовно. Ние сме или дух, или някой, който се опитва да манипулира другите. Много е физическо и пластично. Почти през цялото време сме ниско до земята, от което ни болят краката, но си струва.